Закачка с Кокобен, понеже вижте как ми почва седмицата. Забранил съм на сценаристите да ми пишат думи за концерта на Кокобент на 25 април в зала Арена Армеец. И ето, те са ми написали думи, че съм забранил да пиша за концерта на Кокобент на 25 април в зала Арена Армеец. А това означава, че в това предаване всеки си прави каквото си иска. Ето, моите две певици казват, дай да седнем при тебе. Викам, що? Ами ще видиш. Ами добре, една седнали сте. Видях. Кажете сега, коя първа? Направили сме нови парчета. Чакай сега. Какво значи парчета, бе? Стига с тия парчета, бе. Нови песни. Викайте им песни, бе. Парче, парчета, парчоци. Нека да бъдат песни, бе. Ти ли си говорителката на двете, че ти първа говориш? Грахич не говори ли? Грахич, здравей. Здравейте. Здравейте. Чиче Слави. Какво каза? Чичо. Какво каза? Чиче. Ще ти кажа аз, Чиче. Какво ще ми кажете, Ще ти кажа аз, Чиче? села при Чичи ще ти кажа аз. Мамина сладка. Направи ли нова татуировка? Еми не, а ти направи ли си? Не, бе, свързах се с това дет ми каза. Как се казва? Венци? Не. Да, Веселин. Веселин, да, Веселин. Така се изплаши, като му се обадих. Ми нормално Искам е. да си татуирам ловец с хрътка лови пътпадъци. И? Започва от лявата ръка, хрътката тича и свършва с пътпадъци. Не, бе, хрътка не се ловат пътпадъци, те още са с друг вид куче, но както и да е. Добре, и ти ли си направила песен? Да. Каква? Етнорок. Етно кой? Етнорок. Еднорог. Рокче. Еднорог. Добре, еднорог. Да, ние така и викаме на тия. Така сме го измислили този стил. А твоята каква е, Лиляно? Моме, Лиляно? Поп-фолк. Поп-фолк? Да. Не можеш да правиш поп-фолк. Кой е автор на твоята песен? Аз. Ти си автор на песента. Да. Ти си написала кое? Музиката. Абе, много се отворихте и взехте и музика да пишете. Текста? Радина Икономова. Кой? Радина Икономова. Коя е Радина Икономова? Ние Една познаваме. моя приятелка. А, твоя приятелка? Да. Защо не кажеш една моя приятелка? Ми Радина Икономова. И нали трябва да й кажа името? Ми първо кажи една моя приятелка, ще кажа, че това е Една някаква моя известна приятелка. поетеса. Поетеса Радина ли? Икономова. Значи ти си автор на музиката, твоя приятелка да я издаде някой твой приятел тогава, защо аз? Не може. Как изглежда твоята приятелка? Много е хубава. Като вас ли е с... Не. Не. По-плоска. Да. Добре. Добре, заповядай и спей си ти твоята песен. Да видим как се казва твоята песен. Преродена. Преродена. На ниво! Не, нива. На ниво! Уважаеми зрители, присъстваме на премиерата на песента Преродена в стил поп-фолк. Моля? Да. Да. Как се казва парчето, не разбрахме? Преродена. Мерси. Моля. Моля. Автор на музиката Лили. Автор на текста Радина. Пее Лили. Съпровод Кокобен. След теб остави само мрак, остави тъмнина.
болки да търпя. И като нова променена няма да се примиря. До живото не живея, но какъвто аз реша. Като нова преродена с нови сили пак съм аз. Луда съм от стари рани, нови болки да търпя. И като нова променена няма да се примиря. Друг живот от не живея, но какъвто аз реша. Благодаря. Много хубаво. О, ми хареса. Браво. Искам Гракич, да той благодаря на Цецо за китарата. на Цецо за китарата? Да. Не, Той свири на китара. Цецо за китарата може да благодариш на мен. Да, така е. А на Цецо за Добре, изсвирването може да благодариш на него. Благодаря на Разбираш Цецо. каква е разликата между двете неща? Цецо само ми посочва. Казва, Слави, ние поне сме с него от толкова с години, че само посочва тази китара и аз сега купувам. Твоето по-хард ли е? Моето е яко хард. Твоето какво е? Яко хард. Яко хард. Що? Защото харесвам хард парчета. Хард парчето. Хардкор. Да ме Твоето е виждаш нещо. хард. Добре, ай излез да видим. Дай, ама Нали искам да се разгембиш, разбираш ли? Да Просто... се разгемба. Да, направо. Не ти трябва да се разгемба. Аз ли? Аз съм Да. възрастен, ти си млада, давай чичи, само ще се кефи от така. Добре. Готова ли си? Разбий ги! Как се казва парчето? Ами безопасна игла. Ами добре, Ми добре. нека да го чуем. Безопасна игла и Гракич! Не влизаш тук за първи път, но пак направи се на луд. Ще ме разказаш верно ли, да го ми си върхът. Втора степен те тресе, не по Рихтер, ами от Шубе. Хващай ме или хващай пътя, времето за мен е скъпо. Пушкин си дай, какво си познай, ра-та-та-та-та-та-тау. Всичко ми дай или гудбай, ра-та-та-та-та-та-тау. Или си май, страх те е май, ра-та-та-та-та-та-тау. Хайде играй смело до край, ра-та-та-та-та-та-тау. От безопасните игли съм се обождала преди. За мене, майче, ти такъв си, на думи само пръв си. Да ти поръчам ли едно? Синджира, късай или гол. Хвани ме или хващай пътя. Изборът е само твой. Пушкин си дай, какво си познай, ра-та-та-та-та-та-тау. Всичко ми дай или гудбай, ра-та-та-та-та-та-тау. Или си май, страх те е май, ра-та-та-та-та-та-тау. Хайде играй смело до край, ра-та-та-та-та-та-тау. Пушкин си дай, какво си познай, ра-та-та-та-та-та-тау. Всичко ми дай или гудбай, ра-та-та-та-та-та-тау. Или си май, страх те е май, ра-та-та-та-та-та-тау.
Представих ви Четирина Крак и Лилия Стефанова!